Здравейте хора на YouTube, днес ще снимаме с Social 5. Това са на самите с 4488, това път ще играем на Minigames. Аз съм Батмана, но обаче забравих да се сложи скина на Батман и останах с този скин на Азис. Но Да, това е Азис. Еми, това е иначе си гей, така ли? да. Аз съм както винаги без скин, хора. Вие ме знаете. Мама да ми дава да говоря с геймове. Пак е от мен, без хомосексуалист! Але, ела в някой мап да покажем на хората. Добре. Значи това е нещо между Survival Games и GTI. Имаш оръжие. Кой? Кой влиза? Съга 20. 20. Видях. Двама сме. Аз в този сервер, в този мап не съм играл, в този сервер не че съм играл. Знаете, че това е сервера Cosmicraft. Играта се казва OPSG. Ако искате да си го вземете, вземете си го. Възекам се. Ще те напиша долу какво е IP-то. Няма някой да влезе. Или сме си... Аре бе, аз съм добър човек, нито малко хомо, но аз съм... Майко църква! Къде бе? Къде гледаш църква? На къде гледаш ти? Натам бе! Аз съм много далече, не мога да го видя. Дървото ми пече. Сгобвам вас. Що левкна бе? Защото много няма хора. Поне... Иска да видя църквата! Да си я видяла, ела тука! Ела е тука. Има някакъв с двама души. Аз сега 31 близо. Вече сме 4. Тук оцеляхме. Не. Да, ние не играхме даже тук. О май гот, тук е Трансформърс! О, да! Как беше то синия? Как беше? Optimus Prime. Майко, как се загуби. Аре влези, бе, Оптимус. Аре бе, аз тук. Първо него ще го щупим. Бе, аз имам дупе, аз имам мисълка. Митко! Кажи! По мен е Супермен! Да бе, да! Не бе, ви! Сега се снимах с него. Чакай, снимам се. С кое се снимаш? F1.